сте, какво правите? По-скоро за мен добро утро, защото преди малко ставам и реших много забързо да ви снимам този клип, защото след малко имам работа и няма да мога да го снимам. Както виждате, съм си вкъщи в Пловдив. Тема на днешния клип ще отваряме една коледна кутия на Минскин. Също така искам да подчертая, че това не е спонсорирана реклама на Минскин, защото просто Тедито ми подари ето тази кутия. И реших, че ще е интересно да отворим заедно. Аз доста пъти съм разглеждала техния сайт, съм искала да си поръчам някакви неща, но все си викам, може да почакам, може да почакам, може да почакам. И нищо не съм си взимала. Сега Тедито ме знае много добре, като ми подари тяхната коледна кутия. И ми е много интересно да ви, аз не съм я отваряла. Преди да преминем към клипа и да започнем с отварянето на кутията, може да ме последвате в Instagram, да си поръчате от моят мърч в Sunday Heavy, ако решите, може да го разгледате, ще има линк долу в описанието за всичко, което ви е нужно. Хора, също така, ако искате да си поръчате като моя кейс, който е супер готин, виждате как блести, точно такива неща, които аз харесвам. Може да последвате страницата на Case Action в Instagram, също така и в Facebook. Ще има линкове на страницата им долу в описанието. Хора, включвам се с нещо важно, а именно това, че на 24 декември ще имаме фен среща в Пловдив, в Мол Пловдив Плаза, точно пред Burger Chef в 12 часа. Ще направим един предколеден купон, може да се видим, да се снимаме, да си поговорим малко и всичко, което искате. Ще ви чакаме там, 24 декември, този понеделник, който идва, 12 часа пред Burger Chef Мол Плаза. А сега да започнем. Общо взето ето така изглежда кутията. Много е сладка, може да има за пори, за бръчки, за черните кръгове, за хидратация и за блестяща кожа. Бай-бай Минскин! Ако искате да си поръчате някакви неща от Минскин, може да го направите на minskin.com. Пак казвам, не е спонсорирана реклама, просто ви ги казвам всички тези неща, ако си харесате нещо от това, което ми се е паднало и искате да си поръчате също. Въпреки че, нали, няма как да си го харесате, може би, тъй като аз няма да изкажа някакво мнение за него, но може да разгледате продуктите. Отварям. Оле, вижте колко сладко изглежда, хора. Много готино. Първа стъпка трябва да почистим лицето. Втора стъпка е трябва да сложим маската и да изчакаме магията да се случи. И трета стъпка е да се насладим на страхотната си кожа. Тук са нещата, ще тегля едно по едно и ще разберем какво има вътре. След като отворим кутията, ще гледам абсолютно всеки един продукт колко струва. Ще ви го изписвам отдолу, за да може да направим сметка всъщност дали заслужава да си купим тази кутия или е по-добре да си купим нещата по-отделно. О, ето изтеглих маска. Да, това е маска от този тип, който се слагат целите на лицето. Ето, такава маска. Много готина, тя е за проблемна кожа, поне така пише. Държи се по 10-20 минути на лицето. Много готино изглежда. Продължаваме с втората. О, пак е нещо като маска, обаче вижте колко е готина като октопод. Тя е за порите, в смисъл тялото ето тук се слага, само се залепя. Ще отворя на котката, защото сестра ми очевидно няма да иска да го направи. Между другото, точно тази маска за пори с октоподите съм гледала много често и много често съм искала да си я поръчам и все обаче си взимам някакви други и не стигам до там. Продължаваме с другото нещо. Това е маска с домати. Това вече е много интересно, наистина. Тя пак е такава цялостна, държиш по 10-20 минути. Отново изтощена кожа, хидратира и се придава по-свеж вид на лицето. Окей, много интересно, ще изпробвам със сигурност. Продължаваме. Това са лепенки за пъпки. Залепах се върху пъпките, вечер и се премахват на сутринта. Това е точно като тези пачове, които аз бях взела от Sephora и си ги ползвам. Надявам се тези да са по-добри, защото аз от тези на Sephora не съм кой знае колко доволна, но ще разберем. Ще видим колко са на брой, 24. Добре, и са повече от тези на Sephora. Окей, радвам. Продължаваме. Това отново е маска. Сега ще ви кажа и каква е. Еднократна маска за лице. Става за лице за 15-20 минути без отмиване. Добре, тя пак е така цялостна маска. Пише, че за всички типове кожа, тъй че със сигурност ще ми помогне за нещо. Почистваща, да, клиринг. Добре, окей, продължаваме. Отново с маска за лице. Ето такава е маската. Тя е отново цялостна маска. Отново пише, че е почистваща. Бак за 10-20 минути се слага и се използва. Продължаваме всъщност с последното нещо, което е и най-голямото нещо. А именно Shower Cream Gel. О, супер! Това е душ гел. О, чакайте да го помиришем. Това е някакво коледно издание. Ето така изглежда. Мирише много приятно на канела. Много готино. Много е хубаво. Ами, честно казано, това бяха всички продукти
Доволна съм, особено след като знам, че нещата в техния сайт не са едни от най-ефтините, но тези всичките неща със сигурност правят стойност над 30 лева. Това беше от мен, хора, надявам се клипът ви е харесал, ако е така дайте лайк, също така ако искате да направим още някакви такива клипове, ми предлагайте откъде може да вземем ето такива кутии. Мистериозни обаче, които да не се водят мистериозни кутии, ами да са на някаква дадена марка и да знаем всъщност какво поръчвам. Тъй, че ако клипът ви е харесал, дайте лайк, абонирайте за канала ми, натиснете камбанката. Чао, до скоро, обичам ви!